Да научим азбуката с песничка. А е за Агне, Агне. Б е за бебе, бебе. В е за влак, в влак. Г е за гъба, гъба. Д е за дино, д дино. Е за елмо, елмо. Ж е за жираф, ж жираф. З е за зайче, за зайче. И е за играчка, играчка. И кратко е за Йоника, Йоника. К е за коте, коте. Л е за лъв, лъв. М е за Маша, Маша. Н е за нож, нож. О е за обувка, обувка. П е за пате, пате. Р е за риба, риба. С е за слон, с слон. Т е за тролче, тролче. У е за уши, уши. Ф е за фенер, фенер. Х е за хипо, хипо. Ц е за цвете, цвете. Ч е за чаша, чаша. Ш е за шише, шише. Щ е за щипки, щипки. Е за ъгъл, ъгъл. Ер малък е за шофьор, шофьор. Ю е за ютия, ютия. Я е за яйце, яйце.